Здравейте, днеска съм пред моето училище, гимназията, която съм завършил. На времето първа мъжка, а по мое време Свети Кирил и Методий. Всъщност това е и първото име. Това е второто най-старо училище в България след Габровската гимназия, основано в 1850 година. Всички пловдивчани знаят, това е емблематична за града ни сграда и институция. Дава на България редица бележити личности, които са нейни възпитаници, които са и учители в това училище. Само ще спомена, че от тук са излезнали 6 министър-председателя на България. Няма такова друго училище, което да е дал толкова много висши ръководители на страната. За жалост, още по мое време, когато бях ученик, училището беше в едно много окаяно състояние и изглеждаше зле, отвътре и отвън, неподдържано. С голяма изненада научих, когато се върнах от престоя си в Германия, че това продължава да е така и никой не се грижи за сградата, която е общинска собственост, но същевременно е паметник на културата от национално значение и е една от знаковите сгради за новата българска държава, за източна Румъния и за обединена България, която изисква и задължава всички, които обичат града и държавата си, да се грижат за нея. За жалост, всички ръководства на общината от 12 години насам отказват да го направят, систематично не желаят да го направят. И това, че сградата в момента се намира в ремонт, е плод на усилията на доброволци и запалени пловдивчани и родители, като Георги Присадов, който е до мене, и няколко други родители, които са се ангажирали да проходят пътя на мъките за възстановяването на тази сграда, най-вече за да опазят здравето на децата си, нали така? Абсолютно. Да оставим нещо на поколенията, в крайна сметка. И с уважение и памет към този паметник на културата. Можете ли да ни кажете за вашия ангажимент, от кога е той? Аз съм родител на дете, което вече е в 7-ми клас. От първи клас започна нашата борба с още родители. Така, 6 години ние обикаляме между институциите да ги накараме да си говорят и да си свършат работата. За 6 години нещо, което се случи, е изготвянето на проект. А реално постъпиха пари за този ремонт, който се вижда зад гърба ни в момента, от правителство на Продължаваме промяната с министър Денков и министър Атанас Атанасов. До тогава 6 години обикаляне и никаква реакция. И реално отказ от ангажимент и обясняване на хората защо нещо не може да се свърши. А не приемане на проблема като кауза и да се намери път, да се координира пътя между институции. Включително и от районното кметство, нали? От всякаква страна. От всякаква страна сблъскване, при което аз като започнах тази борба, то се оказва борба в последствие. Ето вижте колко са материалите, изписаните писма, ходим по институциите, отговорите и разговори, безброй разговори в медии и между хора, защото даже не са не приемали в някои случаи, няма комуникация. В момента реалната ситуация как изглежда? Доколкото разбрах, ще бъде направен само единствено ремонт на фасадата. Всичко останало е неясно. В момента най-хубавото нещо е, че има отпуснати тези средства и се работи от държавата. Така, проблема е такъв, че в момента трябват още средства. И те не са малко, те са около 8 милиона. Тъй като ние живеем в едни парадоксални времена, в които от никой нищо не зависи. И ние трябва да намерим игла в копасено от кого зависи, за да се спусне комуникация. Примерно от общината някой да се сети, да комуникира с София, с държавата. Да, разбрах. За да може да се отпуснат някакви средства по програми различни от финансирането на общината. Защото общината вечно няма пари за образование. България
и общината нито са бедни, нито нямат пари. Проблема е в липсата на желание и концентрацията на досегашното управление на партия ГЕРБ върху едни по-доходоносни за тях схеми. Абсолютно. А не благото на хората и здравето на учениците и паметта, историческата памет на Пловдив и на България, която явно за тях няма никакво значение. Факт до момента е, че единствените пари, които са отпуснати за реални действия, са дошли благодарение на министър Денков и неговия колега от Министерство на културата по време на тяхното управление. Те са отпуснати, но стигат само за ремонт на фасадата. Наша задача ще е от тук нататък да координираме всички действия по ремонта, да осигурим чрез държавата, чрез фондове и програми средства за реално завършване, абсолютно реално завършване в срок на сградата отвън, отвътре и от всякъде, така че тя да добие един достоен вид. Както и ако може да вметнем тук, след като се стигна до там да се информира правителството, защото не разбирайки аз като един обикновен просто смъртен, как на местно ниво не комуникират с София да кажат какъв е проблема. В София отпуснаха Министерството на културата едни 4 милиона, 5 милиона, мисля, за строеж на нова сграда. Така. От нашата община никой нищо не казва по въпроса. Това е едно безобразие, което върви странично от съсипването на тази сграда и то е нехайството и безучастността относно възможността да се използват тези средства за построяване на още една сграда за училището. Било тя тук или някъде другаде на свободен общински парцел. Абсолютно. Да, разбрах ви. Това е. Много хора от сегашното управление се тупат в гърдите и го приписват това за своя заслуга, но реално излиза, че те са пречили през цялото време това нещо да се свърши по-бързо, ефективно, пестейки пари, с добра организация и с уважение към паметта и историята на Пловдив. Абсолютен факт. Да. Няма да допусна моето училище, сградата, която е била мой дом в продължение на 5 години, тази важна институция за Пловдив, да продължи да бъде дъвка в устата и повод за събиране на безпочвени политически дивиденти от страна на досегашната власт. Ще имам абсолютната първостепенна грижа ремонта да бъде свършен с най-висококачествените материали, с осигурено финансиране и с уважение към паметта на тази сграда и към паметта на града ни. Същото се отнася за моите виждания относно всички други общински училища, всички сгради с архитектурна стойност, цялата общинска собственост, намираща се на район Централен. Ако аз лично нямам бюджет, това не значи, че не мога да обяснявам на хората защо нещо не може да стане. Аз трябва да намеря пътя и да прокарам пътека, ако трябва, до София и до общината, за да могат тези неща най-накрая да изглеждат достойно и добре. Това ми е задачата и за това отивам там. Друго нямам предвид. Чило Попов, за кмет на район Централен в Пловдив. Гласувай с номер 66. Купуването и продаването на гласове е престъпление.